интернета ми лаги много, защото тук има аз хоствам сервера и тук до мен скайпа е DangerBG. Ма не се чува. Кажи пак, чакай. Чакай малко, чакай. Кажи пак. Здрасти. Кажи пак нещо. Здрасти. Добре. Бързо правя ревю, защото закъснявам. После ще го кача някак си много бързо. Има крипъри, да. Това е големия спаун. Не знам къде беше джъмпа. Значи имаше джъмп, има PvP арена, има пак джъмп. И е много готино, мога ви кажа. Не, там, значи джъмпа ще ви кажа къде се намира. Джъмпа се намира където има табелки. Ето да кажем, ето тук е Enchanting Room. До 28 лева на PvP-то има. Ето тук лануарите, значи насам сме. Ето приятна игра пише там. Ето PvP арена, следвайте табелките. Следвайте табелките, тук са, значи тук джъмпа. Зацилвате се и тук скачате. Тук скачате. Тук джъмпа не е довършен там. Тук насам завивате. И ето го джъмп. Ето я PvP арената, тук има всичко. Няма да чупите, защото иначе бам. Тук ако сте в някаква нужда, вратата винаги е отворена. Тук натискате и се затваря. Виждате ме мене. Е сега. Гаме моде 0. Емо ела тука. Danger Day, аз какво има? Брат ми се казва Емо. DangerBG ела до мене, телепортирай се. Бързо! Винаги ли си я пишеш? Все тая. Да, тук са бити. Долу, вижте сега, като паднете коста. Телепортирай се бързо. Чай, ще потърсят порта. Бой, ето тук има. Направи се на Survival една битка бързо да направим. Аре бързо направи се на Survival. Ето тук като го подпаткате. Ай! О, да, няма дъжд. И сега като са бим на така ми лагва. Лагва, ти ще паднеш. Той има отблъскване, така че ще ме изблъска. Обаче пак аз имам лък с мощ. Нямаш броня, вече нямаш броня. Ето бутна ме, дами и господа, падате тук във вода, спокойно, някъде има обаче дупки. И ето тук се качвате нагоре. Дето много му лаги. Да, добре. Хубаво, няма си, не ми се тегля. Ай сега моля се, не го виждай. Да, абонирайте се за мене, в описанието ще има всичко, IP там, хамачето, добре, ще има линки за неговия профил. Умирай, кучко. Аре, умирай. Добре, лаги ми. Я напиши, искаш ли ама килниш по-лесно? Да, там има един голям меч. Е там. И един голям паяк. Значи чакай сега да щупя това. Идвате си тук и можете да направите снимка с ето този меч. Виждате го. Тук съм забравил да сложа вълна. Сега ще сложа. Първите 10, не. Първите 5, които влязат в сървъра, ще получат един стак диаманти. Да, един стак диаманти ще получат. Ще получат един стак диаманти, дърво. И да, нищо друго не съм строил още. Ще има Hunger Games. Ще има и сплив.
И да, влизайте, забавлявайте се, аз съм там. Ти се ела до мене. Ето тук си. Чакай. Дай да си го видим, Дай да фърли го! Мерси, че ми подари мечас. Не, шегън се. Вземи си го. Хубаво, добре. Да, това беше всичко от мене. Ще има всичко в профила. Благодаря. Абонирайте се за мене, за DangerBG. Ще има линк към профила му, пак казвам. Ще играя минигеймс. Очаквайте втория епизод от минигеймс. И пожелавам ви добър ден от мене. Няма нещо последно да кажеш? Добре, това беше. И да, и сега ще направим нещо грандиозен финал. Опа. 3, 2, 1.